Здравейте, аз съм Петър. Днес ще ви покажа какво се случва, когато катастрофирате и не сте си сложили колана. Първо, колата спира внезапно, при челен удар. Това е първата беда, защото после излитам през прозореца с скоростта, с която колата се е движила. И така, докато се спра на платното. Ето го втория удар. Този, който може да ви убие. Но аз знам, че мога да го избегна. Ето този път съм си сложил колана. Колата спира внезапно, но коланът ме пази. И няма да има втори удар. Затова винаги слагайте колана.